BNT Podcast. В разговорният език и в литературата съвременното и модерното са синоними. Света на изкуството обаче не е така. Какви форми приемат тези тенденции и движения и какво искат да ни кажат? Къде сме ние българите, нашите творци, в съвременното световно изкуство? Ако разполагахме с машина на времето и можехме да се върнем в Париж през 1961 година, щяхме да видим един младеж, който наема квартира близо до Триумфалната арка. Той е толкова впечатлен от този парижки монумент, че година по-късно създава фотомонтаж, на който арката е опакована. Както вече сте се досетили, въпросният младеж е бъдещият световно известен творец Христо Явашев Кристо. И макар и 60 години по-късно, мечтата му се сбъдва. В продължение на 16 дни през есента на 2021 година, Триумфалната арка бе опакована в сребрист плат. Но какво мислят изкуствоведите? С нас е Яна Братанова, която ще ви разкаже повече за историята на твореца. Кристо и Жан-Клод са сред най-забележителните двойки в историята на изкуството на 20 век. Автори са на редица мащабни проекти, реализирани в различни части на земното кълбо, които въпреки временното си присъствие в околната среда са посещавани от милиони хора, защото ги карат да погледнат на света с нови очи. Кристо и Жан-Клод са родени на един и същи ден и една и съща година, на 13 юни 1935 година, Христо Явашев в Габрово, България, а Жан-Клод в Казабланка, Мароко. Христо Явашев произхожда от рода на габровският индустриалец Владимир Явашев и още от ранна детска възраст проявява сериозен интерес към рисуването. От 1953 до 1956 година той следва живопис в Националната художествена академия в София, а в Националната галерия и в залата, в която се намираме, са представени 7 учебни етюда от студентските години на Кристо в България. През 1956 година Кристо напуска страната и заминава за Виена, където следва един семестър в Академията за изящни изкуства и негов учител там е прочутият австрийски скулптор Франц Вотруба. Година по-късно заминава за Женева, а през 1958 година се установява в Париж. Там започва да рисува портрети на известни личности, на хора от висшето общество, като този на бъдещия президент Жискар Дестен и неговата съпруга, а в дома на генерал Жак Дюгибон и графиня Пресилда Дюгибон, Христо Явашев се запознава с тяхната дъщеря, Жан-Клод. 2 години по-късно се ражда синът им Кирил и до 2009 година, до смъртта на Жан-Клод, двамата артисти остават неразделни. Запазена марка за изкуството на Кристо и Жан-Клод е опаковането с плат от малки предмети, пишеща машина, телефон, консервни кутии, бутилки, през цели сгради, алеи в паркове, дървета, мостове, група от острови, дори крайбрежия. След приключване на проектите на Кристо и Жан-Клод, които винаги имат временен характер, след тяхния демонтаж, местността бива почистена и те остават в обичайния си вид, а всички използвани материали се рециклират. Опакованата Триумфална арка е първият проект на Кристо и Жан-Клод за обществена сграда монумент и последният временен проект в историята на тандема, в който се използва плат. Тази година 60-годишната мечта на Кристо и Жан-Клод се сбъдна и в рамките на 16 дни от 18 септември до 3 октомври всички жители и гости на Париж станаха част от произведението. Идеята възниква още през 1961 година за опакованата Триумфална арка. През 62 година Кристо прави своя пръв фотомонтаж на опакованата Триумфална арка, видяна от стаята, която наема на близката улица Фош. Следват още фотомонтажи, но истинската работа започва през 2017 година,
по време на подготовка на изложбата на Кристо и Жан-Клод в Център Помпиду, Кристо Жан-Клод Париж, когато президентът и директорът на галерията питат Кристо какво би искал да направи в град Париж, като паралелно събитие към изложбата. И тогава Кристо отговаря, че би опаковал единствено триумфалната арка. Опакованата триумфална арка е изцяло финансирана от Христо Владимиров Явашев и възлиза на стойност от 14 милиона евро, набавени чрез продажба на неговите оригинални произведения, рисунки, подготвителни скици, модели, колажи, ранни творби от 50-те и 60-те години на Кристо, както и литографии. Винаги проектите на Кристо и Жан-Клод са напълно безплатни за публиката, достъпът до тях е напълно безплатен и те никога не получават обществено или друго финансиране. Проектите на Кристо и Жан-Клод остават незабравими преживявания и спомени сред поколения хора по целия свят и неповторима следа в историята на световното изкуство. Изберете любим предмет в къщи, опаковайте го с помощта на плат и въжета, заснемете го, дайте му име и го изпратете до нас. След тази парижка разходка, следващия епизод ще се срещнем с братята, известни в Бразилия и САЩ като Дегоро и родени в България като Абрашеви. Подкаст.